Ето малко настъргана база. Говорихме с една приятелка по телефона. Сол, която има. В базата има малко, но не е достатъчно. Така. Екстракта от каменно брашно. Дай стига толкова. Малко прашец. Не много. Малко метиленово синьо. Стига толкова. Така. Ето. Керамиката. Спомня няма да е много. Затова това количество е за 5 пъти по-голямо количество сапун. Но малко трябва да. Микс от глини. Стига да може да се пени. Така. Ето е бъркалката. Да не забравя това от вчерашния сапун, което остана по стените на тенджерата. Доста е. Няма да се хвърля. Естествено. Ето и от билковото масло. С многото билки. Още малко. Намерих и още малко стърготини. Всеки път не ги слагам, но този път. Ето една шепичка магнезиев хлорид. От тази кутия голяма. И девет степени на 2. И чакам да се размекне. Като се размекне, го бъркам и го сипвам в формите. Кони, доволна ли си? За базата друг път.